Най-напред искам да благодаря за поканата да направя презентация през този традиционно уважаван форум. Моята презентация ще се състои от няколко части. Първата част ще бъде да опиша колко е трагично положението на българския капиталов пазар в момента. И какви са последиците от тази трагедия. Втората част е какво е било положението на българския капиталов пазар. И третата част е какво може да се направи за да се излезе от плачевното състояние, в което се намира българския капиталов пазар в момента. И на последно място ще посоча моя любим пример с Полша, където ще видим как държавата е помогнала на капиталови си пазар и съответно в моменти на криза, каквато е сегашната, как консумира това, че има развит капиталов пазар, най-развитие в Източна Европа. Каква е борсовата реалност в момента? Тотална липса на чуждестранни инвеститори. Или ако има чуждестранни инвеститори, те са в посока продава и бяга. Делът на активните индивидуални инвеститори, той в най-големия пик, когато беше, не бяха много, но в момента е прогресивно намаляващ. Ще кажа едно нещо, което е от опит като посредник. В момента има тече отлив на капитали от български капиталов пазар към международните капиталови пазари. Това значи продават се акции тук, купуват се акции навсякъде по света. Тези пари отиват навънка. Защо? Защото нямаме достатъчно добри компании и защото нямаме достатъчна ликвидност на капиталовия пазар. Иван спомена яйцето и кокошката. Това е, нямаме достатъчно добри компании, защото нямаме ликвидност, и обратно, нямаме ликвидност, защото нямаме достатъчно добри компании. Борсовата капитализация в момента е 10,5 милиарда лева. Това е 15,8% от брутния вътрешен продукт. Какво ни говорят тези цифрички? Е, че де-факто участието на пазара в държавната икономика е сведено до 15%. В времената на пик на капиталовия пазар, а именно 2007 година, ако не ме лъжа паметта, беше 50 или 55% пазарна капитализация към брутния вътрешен продукт. От следващите две точки виждаме почти наполовина намаляване на броя на сключени сделки за януари-май 2010 и намаляване на оборота пак с половина. Малко по-късно ще видите, това се очертава като тенденция, нали, която просто нямам представа къде ще спре. От началото на годината, минали са 5 месеца, борсовият индекс е спаднал с 12%. Малко по-късно в слайдовете ще видите как се представя борсовите индекси на другите източноевропейски страни. Нали, основно мерило трябва да бъдат източноевропейските пазари, като представяне на техните индекси. Продължаваме с трагедията. Български капиталов пазар спира да осъществява основната си функция за финансово посредничество. Какво ще рече това? Казахме вече, имаме отлив от нашия пазар. Пенсионните фондове имат повече инвестирани средства
ако не ме лъже паметта, над 100 милиона в чужбина и по-малко в България. Това е поради липса на добър пазар. От друга страна, емитенти, вече български емитенти като SoftPharma, като Intercapital Property се насочват към полския пазар и те първа ще има вълна от IPO-та, нали, навънка. Инвестиционни посредници миналата година 3 си върнаха лиценза. Тази година, доколкото знам, в момента се работи 4 посредника да си върнат лиценза. Няма да видим какво е било след преди това. Нивата, които виждаме тук долу ниско, това са нива от, на развитие на пазара от 2003 година. Пазара ни не е бил на такова ниво от 2003.